и напишеш на лично. Брат, просто напиши Влади G501. Така, окей, ние сме с тъпите колелца. Дай му, дай му, дай му, защото идват. Лемане, монстър ли от моят отбор? Добре, монстър от моят отбор, така. Айде, монстъре. А, идват, идват, ще ни смачкат, брат. А, брат, ще ни смачкат. Абе, може ли да... Може ли да минаваме по тайни пътища? Леле, мале. Добре, ще мина през копчето. Защото съм готин пич. Леле, ще ме смачкат! Добре. Ау! Отпрахаме. Та-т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 а! Спаси ма! Питам се да оцеля. Монстър, вярвам в теб! Вярвам в теб! Защото... Моята вяра отиде! Къде ми е колелото? Аре, Пешо! Пешо, дай му! Йес! Йес, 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 йес! Оцелях! Няма да ме хвариш, батко! Няма да ме хвариш! Мога да скачам! Леле, той идва! Не виждам! Уху! Почти стигнахме! Господин монстър, почти е там! Мой ред е! Леле, мале! Обаче трябва да мина зад него! Пичове, това е много напечено така! Пък и не е малко, вижте! Миля и нещо май беше, пък имаме и време! Вау! Така. Ще се справим. Това пич отзад го отписахме, защото той лефта ли? Не, не е лефнал. Но е някъде много назад. Леле! Ама той един еди шибача. Леле, мале! Ние срещу шибача играме. Днеска съм с нов хом. Хайп, бро! Заклещи се! Айде, GG! Това го спечелихме! Бъгна, бе! Алекс Чусат! Окей! Първи рунд! Лесна победа! Без много мъки и сега гледаш такъв се заси отгоре с 300 км. Често казано, само веднъж му удариха. Аз съм някаква кравичка на колело. Е, какво му обиждаш, бе, брат? Но аз съм виновен, че ти е бъгнало. What the fuck? Пророк! Защо, бе? Монстър, къде отиде? Ето го тука. А! Ще те разпечели това. Уууу! Айде! Мерси, монстъре! Раунд! Уинър! 558 вилера! Хайп! И нещо май чата ми заби на мен. Поне не виждам никой да пише. А не ми се вярва толкова много хора и никой да не пише. А, ето, изведнъж. Новите мутиконки са много готини! Викторатор, мерси! Скоро ще има още мутиконки. Първи, мерси за лута, бро, лов за теб! Задъра! Черната пантера, здрасти! Айде сега! Наш ред е! Да ги погазим! Уху! Господин монстъре, давай, брат! Тирче пауър! Да ги смачкаме! Чай са, чай са! Уху! Йес, йес, йес! О-о, чай, сбутахме се. Така. Еди, еди, аз си идвам. Е така, чакай, чакай, аз добре. Ще мина от тук спокойно. Това чудо не може да вие. Ще мина от тук, ще те пресрещна на твоята семчица. Ти се смачка сам дори. Назад, назад. Няма да тръгнеш по-бързо. Няма да тръгнеш по-бързо! Ще те преследвам до края на живота ти! Еди! Ще те преследвам! Не! Не! Фак! Тъп стълб! Монстъре, какво стана, брато? Нещо ни се изплъзват! Фак! Но то било много тъпо с тия тирчета, много трудно! Ле-ле, аз ще мина през селата тука! Ужас! Окей! Абе! Оле-оле-оле, съборих всички огради! Ужас! Ще ви настигне, има време. Ей са, тука направата. Тука направата ми е силата. Господин Алекс чумина из камерите. Но господин Еди няма къде да ходи. Нали, Еди? Еди! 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 Къде си? Едито приключи.
Ела тук, Мишко! Ела тук, Мишко! Той го отписах, обаче другия. Не! Фак! Монстър нещо се забави твърде много! Тирче! Газ! Газ! Не мога да го настигна! Не! А, настигам го, настигам го, настигам го, настигам го! Даже ще го отмина. Чайте, чайте! Господин Еди! Тук на тази пратера съм по-бърз от теб! Все пак изнема долно! Еди! Окей. Знаеш какво? Аз мога да мина. На онова там място. Монстър, защо? Блокира ми пътя, фуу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 уu Бех се и да, брат, ама. Не се респавай никога. Върнаме в началото, леле мале. Кога ще цъкаш с гаджето, брат, не знам. Най-хубавите комплименти за теб. Меси, монстърче. Чадоле, днес няма много толие, ами да. И по-добре, то ми наду глава само. Оу, еа, оу, еа. Някакво, то даже се раздава, като го казва. Така. Финишлайн. Окей, имаме финишлайн, че така. Айде! Айде, кравички! Айде, кравички! Ма не ми показвай стрелен пръв, защото я ще ти покажа. Дай са, дай, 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 дай. Дай, че чупенчо. Тука викам да хванем по баира. Брат, настигат ни! За нас са! Ми аз хващам по баира, па за теб не знам. Леле, той се качи! Оу, еа. Оу, еа! Бега снег, че, мерси, бро! О-оу! О-оу! Дървото ме спря! Стой, колилото ми падна! Колилото ми падна! Фак! Къде си? Е-е, то ти иде на майна сирена! Честит бутон, пази го и не го прочетох! Айми, да! Такам! Още мина и 25! Монстър е разсейвай ги там! Аз ще мина по прекия път! Нищо, че няма такъв. По възможно най-скришния ще те мина. Така, по главния даже. Ужас. Той се опита да мина през нивите нещо, обаче май не му се получи. Не! Ха-ха! Пропусна ме! Оле, той е зад мен! Не, дървото! Добре, спасих се. Оли! Тирчи! Фак! Малко! Паркур! Окей! Мале, той има много яки модове! Ау, фак! Трябва мина през задния двора. Еее! Дъмо се не види, изпънах се! Добре. Ето тук са. И той... Монстър, дали ще успее сам? Не знам. Има 3 минути. Ле-ле, монстъра умря. Фак. Останах само аз. О-оу. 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 Не, не, оскари са. Не, той идва с тирчето. Фак, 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 фак. Трапа по-резки завой. Ще успея ли, пичове? Вярвате ли в мен? Давай, Димитри! Не! Не! Газ, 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 газ. А не! Дължен съм да го мина с колело! Спасих се! Фак! Паднах! Газ, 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 газ,
газ, газ, газ, газ. Мано, далеч! Минута и нещо имам! Дем! Дем! Туте, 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 туте! А, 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 а! А, фак, прецакаме. Леле, остават ми секунди! Дем! Това е точно пред мен! Мале, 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 мале! Газ, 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 газ. Айде бъ... Аааа, задъна на улица! Фак. Не! Аааа, фак! Не успях! Аааа, много ме яд, много ме яд, много ме яд! Помниш ме, Фари, много ясно, брат! Поне се опитах, ей! Бях на края! Добре. Време е. За четвърти рунд. Айде бе, тути, айде те, ма, смазаха ма! Айде! Така. Сега. Ние пък ще ги смачкаме. Нари монстър е? Ти-ти! Леле, мале, той откъде ми да? Ненормалник! Какво правиш? Брат! Еди! Еди! Брат, нали знаеш, че... Колкото си лути ти, толкова съм аз. Обаче, нещо не успях да ми да. Фак! Не, тирче! Тирче, не се обръщи! Тирче! Тирче! О, той мина отгоре. Мислиш се за Полмен ли, а? А? Не знам за колко мен си мислиш, обаче са... Ще ядеш дърво. О, фак. Е, защо не мога да прескоча мантинелата? О-о, съжалявам. Да, да ми вика. Ами сега? Сега, братленце, на къде? Така. Са няма на къде. До тука бяхте. До тука бяхте с вашите преки пътища. Беше много близо, знам, брат. До кога ще караш там горе в планината, синко, а? До кога? Тук на главната... Всички сме ради сега. Няма откъде да минете, а? Барикада! Има вика. Окей, окей. Дай да видим де. Айде да видим откъде има. Не ли знаеш, че винаги ще изпревар... Опа. О-оу. Винаги ще изпреваря и се ударих в това. Не го видях, фак. Красота. Ами... За онова там. Аха. Добре, добре, добре. Направихме го на кайма. О. Това мина по моя път, окей. Ее! Сериозно ли?
Ужас. Брат реклами на нищо не правя. Баси фейла става. Защо съм си фърлил водата? Аз съм идиот. Не мога да се стигна са пак. Така. Жив съм. Айде, кравичка пауър. Тая обеца на носа да ми донесе сила. Ще има ли стрим на Гаризмо? Да, обаче не днес. Така. Братленце, давай. Нещо с тебе си излагаме днеска. Ма стига ми показвам среди пръстове, те носят лош късмет. Маха. Къде тръгна, бе, синко? Нещо тръгнаха да ме следват. Тиро, карам си отгоре. Тук една теркова ще ме хвалят. Никога. Само да не се размажа. Все едно казах да се смажа. Леле, тирчето на Еди Шивача. Пристигна. Масаж си замине. Нали? Оу. Господин Еди е зад петите ми. А щом той е там, това е опасно. Все пак е Еди Шивача. Кам. Леле, дървета, плиз, не ме смачкай. Не! Не! Тире идва! Дърво! Дървото ще ме пази от тази тъмна сила. Бай! Така. Живи сме. Let's go! Монстъра! Дръжте го! Атка, фанете го за него. Хванете го него, аз си стигна спокойничко. Дай си направя джъмпа. Като най-големия пидж. Уху! Не ги умеят. Играй повече Hello Neighbor. Ами аз следващия път ще я превъртя. Така че... О! Не, стой далеч от мене! Леле, ще ми правят преса. Това не е много хубаво. Та-дам. Кво? Той пидж тръгна зад мен. Окей. Нека върви на майната си. Аз па ще си мина по преките пътища. Айде. Ох, помислих, че му ограда. Не, спърх се. Добре, браво, че той има, че нямам спирачки. Фак. Качи ме на това! Не! Господи, пази ме! Айде! Сука, блят! Иди нахуй! Yes! 2 минути. Така. Ще мина оттам, за да мога да се засиля. Проблемът е, че тук не мога да скачам. Ще има ли CS DAP? Ооо, Чичо Тихомирка дойде в чата! Уху, Чичо Тишка, какво става, брат? Той монстър ще успее! Монстъре! Дай, братле! Айде, успя! Yes! Така... Здрасти, Адаш. Здрасти, брат. Лък ще кажат. Ние ги съсипахме. 712 вилара. Хайп! Така. 6-ти рунд. Не трябва да го губим. Не трябва да го губим, защото се губим или губим матча. Така, газ. Неди! Това не е Неди, бе. Или е Неди. Монстър е, погрижи се за това зад нас.
Аз отивам нататък. Сега добре ли си свърши работата? А, върша. Ами да. Как играе на GTA 5? Ами можем. Оо, еди шибача, си замина. И сега няма кой да ни шиба. Ох, чакай, аз сам се шибах. Правя някакви... фак. Брейкденс, брейкденс. Какво става, бе? Добре, изправих се. Изправих се. Ах, боже, чувствам се като костенурка. 3 часа не мога да се обърна заради дебелия ми корем. Това се едно във фейсбука, нацени за да... Нацени там да пипнеш камиончето и после почи камиончето по коремчето. Такъв се обърна, не мога да се обърне, после туфлека му мръсен. Така. Тоз пица трябва да слезе отгоре. Не. Той ще обръща. Ми брат, обръщи колкото искаш. Ти си сам така, че ще бъдеш факъм. Спирачка! Някой ми спами брутално. Назад, назад, назад. Господин монстър ще го убие ли докато аз дойда? Охо! Бутнал го е! Добре, еми, значи са господ ще го бутне. Той тръгна пеша, окей. Що ме пеша, значи е лесно. Що ме пеша, ще мре. Кво прави, бе? Не мога да сляза от това. Айде, кой се смее последен? Джи-джи. Така, последен и решаващ рунд. Ау. Така. Сега ние ще бъдем с... Тартачиците. Здрасти, фърка! Ах ти, подлецо. Едно здрасти не ми каза. Брат, съжалявам, лов за теб. Просто не съм се загледал. Ох, сърби мухото. Леле, каква е тая луна, бе? Давай. Ами, сега се опитаме. Неди, еди. Така. Брато. Дай му газ. Дай му. Дай му, защото... Ох, добре. Леле, мале, тия се качиха. Леле, мале, тия се качиха. Обаче не успяха да се качат. Ха-ха-ха-ха. Losers, always loses. Uh-oh. Леле, мале, какво направих аз? Леле, как ще се размажа? Не, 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 не! Добре, ох, добре, че ме подмина. Само леко му удари. Леле, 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 леле. Фак, трябва да се върна. Фу!